О, имаме коледно дръвче! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, това е брутално, между другото, тъй долу има някакви подаръци за скамази. Който е бил послушен скамаз тази година и е приплесквал редовно лайк и сабскрайб бутона, тук има едно подаръче за него. Ако все още сте го направили, имате един последен шанс. Отидете долу и наплескайте хубаво тези лайкове, сабскрайб и коментари. Ще чакаме нещо ново БНВ да дойде, нека си пуснем и тук един бобец да се свари. Не има свински пардеж после. И в момента го чакаме да дойде в нашия гараж, докато се топлим ето тук като малки крави. Нека да ни ме тук е нагреено винио, е така. Жлюп. Игра. Пияна си. Ето не так. Ех, майко. Сега искам да ви покажа новите ми фойерверки. Бум. Тук сещам как сега точно не иска 100 долара, за да поправим нашото количе, нали? Познах! Аз съм Нострадамус. Може да ползва тези части в картон. Така ли, пардон, карбон. Най-важната част от всяка една кола. Пейките. Нека никакви пейки имаме тук, бе, майка. Но, в момента ще направим нещо изключително важно. Ще откинем ето този кактус тук. Направим така. Бум! Откинаме кактуса. Я! Но тук, между другото, чувам, че има гангстериманите. Затова нека се паркираме тук. И да им кажем весела Коледа. С ето това нещо тук, след тая въртяща се елхичка. И сега ще метнем тук като крава. Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Днес сме тук, навън и както виждате, най-после имаме сняг в играта. Супер, ние колен не виждате, колен е половер, че населенчета, всичко така се случва, има някакви лудници. И... Ей, щипка, къде минаваш ти, бе? Може ще ти пръсна кестена. Но днес сме тук с една специална цел. Както виждате, почна да вали снег и... Щом се предлагаш колата, ще я взема, няма проблеми. Без това трябва да отида някъде, защото тук ми измръзнаха кестените. Изрод. Само се обади на полицията и ще ти призне кофата. Но, нека тръгнем насам към моята каща, защото понеже днес вали сняг, искам да изпоръчам нещо ново. И... Нека се паркираме тук така, щоинг, да излезем от колата и да се качим в горния апартамент. Мале, тази ви сложи баунти. Само да я видиш и направим и така пляс на главицата. Имаме полиция, сериозно ли? Защо? Защо трябва да си причиняваме това? Мисъл, Коледа, няма нужда от полиция. Ясно? Бум. А така, ще го погръмнем малко. И е време да се качаме в нашата каща. Айде бе! Ще се скрием тук тогава и ще се обадим на... Лестър да му честитим Коледа. Добре, изчупим и с телефона. Тук се случат някакви неща, това е от студа, нали? О, не. Не си познал. Не си познал, майка. Добре. Приплеснаха ни лекичко и така. Но сега, как тръгна да казваме, време да се качим в нашия апартамент. Тук горе, за да направим нещо интересно. Штрак! Скирибум, папа! И на дър-дър-дум! Ския! Игра! Колко време трябва чакам да си вляза вкъщи? Тези асансьори да ни са от при 50 години. Какво става тук? Аха, ето ни. В нашата каща. О, даже имаме коледна мха. Това не го бях забелязал. Вижте какво красавно дърво си имаме. Аха. Very, very good. В момента се намираме в моята апартаментня. И както може да видим, навън фали. Всичко е бяло и красиво през тези гигантически прозорци. Но важното е, че вече сме на топо и ето тук може да седнем на това диванче. И сега, нека си отворим телефона. Да цъкнем е тук интерната и да видим какви нови колечета са добавили. Понеже навън вали сняг, нека си купим някое колече, с което да подрифтим малко. И това тук какво е? Това е BMW E30 или в играта Übermacht Sentinel Classic. Та Sentinel по принцип би трябвало да е BMW M3 и тази кола тук е базирана на BMW M3 E30. Виждате? Много красавен автомобил, с доста интересни характеристики, между другото, има сравнително висок топ спид и изглежда яко, което е най-важното и е със задно и може да дрифтим с това. Нека си го поръчаме. Ще си го поръчаме в бял цвят и... Штрак! И в момента го чакаме да дойде в нашия гараж, докато се топлим ето тук като малки крави. Нека да ни ме тук е нагреено винио, е така. Жлюп! Вижте, пием от празна чаша. Игра. Игра, пияна си. Сега сме на път да изпием чаша, течна люцерна. За малки крави. Майко, тук това не са патрондажи. Игнорирайте тази галашка, която е на една от кутиите. Ами, ето тук имаме фойерверки. Да, за скамази, за истински скамази. И сега, нека слезем долу в нашият гараж. Ето не так. Майко. Къде не е колечето?
Количето ни все още не е дошло. Добре, тук трябва да се направя една проверка. Връщам се след малко. Добре, явно количето ни е било на някакво друго място, но тук сега искам да ви покажа новите ми фойерверки. Бум! Това дърво е най-здравото дърво, което съм виждал някога. Добре, тук що получих съобщение, че нашият тюбър махте е пристигнал и навън даже е светло. Нека излезем и да видим какво се случва тук. Ле, вижте колко е красив мапа, когато всичко е покрито с сняг. И между другото, хендълинга на самите коли е доста променен, така че това е нещо, което ще разгледаме след малко, когато туринговаме и тестваме нашето ново BMW E30. С това нека влезем в гаражнята и да го вземем навън. Ето ни тук, излизаме от асансьорнята. Асансьорнята, добре, това е нова дума. И ето го нашият нов Ubermacht S тук. Тук между другото има други коли, които съвсем скоро ще видите как туринговаме. Но, нека се фокусираме върху това количе. Така изглежда то отвън. Наподобява е 30, само дето фаровете са квадратни, а не кръгли. Иначе, като форма е много, много подобна е 30. Виждаме, отвътре всичко е рабато. Типичен интериор на BMW от 80-те. Та, нека излезем навън и да го подрифтим малко в фабрична форма, естествено. Но, вече сме навън, нека го подрифтим малко в фабрична форма и естествено после ще го апгрейднем. Леле, колко е красиво всичко. Нямам търпение да разпуцаме малко с Никича, да направим някоя друга скамазия на снега. Така че, чаквайте съвсем скоро и е този епизод. Но тук да гаеш и вреднем един дрифтерион. Леле, тук се дрифти супер лесно между другото. Хендълинга наистина е променен. И особено ако направим някоя дрифт личния, мисля, че тук ще случат някакви лудници. Така сега ще направим един прецизен дрифт, а? Видяхте ли? Не ударихме абсолютно нищо. И между другото това нещо не звучи никак зле. Харесвам и тази кола. Единственото нещо, което не ми харесва в момента е двойният ауспух. Искам да имаме две тръби, но само от едната страна. Тоест, или само от ляво, или само от дясно. Но нещо друго, което може да направим, докато сме в колата, ето тук, е да отворим всички врати. Е така, жлюп. О, капак и се отваря напред. Е, това е нещо хубаво между другото. Това тук наистина е нещо хубаво. И виждаме двигателя, 4 цилиндров, както би трябвало да е на BMW M3 E30. И даже имаме индивидуални тротъл борите, което е нещо характерно за по-старите BMW-та. Нека се качим в колата обаче и да влезем тук в тунинг шопето, за да направим някои жестоки подобрения по тази кола. Естествено ще караме с отворени врати и всичко. О, не! Удрахме си едната врата. О, майко! Тук сещам как сега това ще ни иска $100, за да поправим нашето количе, нали? Познах! Аз съм Нострадамус. Добре, та сега, нека започнем с подобренията по тази кола. Ще разгледаме първо броните и после ще направим всички перформанс подобрения. Та, започваме с предните брони. Леле, колко са скъпи броните. 15 000 за брони. Фуф. Та, това е нашата фабрична броня. Тук имаме броня в вторичния цвят, който мисля, че е това черно, което е тук на самите лайсни. Тук имаме карбонова броня. Естествено имаме стикер бомб броня. Имаме тази, която има карбонов лип отдолу. Добре, това изглежда яко. Имаме XS броня, която е малко по-изчистен вариант на останалите. Тази броня XS Rally има допълнителни халоген щети тук. Тук имаме Drift 1 броня, която между другото е любимата ми за сега. Харесваме този интеркулерец тук. Имаме Drift 2. Тук има някаква пръскалка, която да пръска течност на самия интеркулер, за да се охлажда по-добре. Само че няма да слагаме това, защото всичко навън ще стане на шушулки майка. Тук имаме вентиляторчета, което вентилаторен интеркулера, както и да. Ще сложим тази броня Drift 1. И да видим какви задни брони имаме. Тук имаме само 3 избора. Имаме във вторичен цвят, имаме карбонова и стикер бомб. Сериозно, исках различен дизайн, примерно да преместим самия ауспух някъде. Явно нямаме тази опция, но имаме опция за самото шаси. Добре, нека ви какво представлява това. Тук имаме драг седалки, приличат някакви кърките. Това е все едно да седнете в Лиген, между другото, тук това е чист карбон. Имаме някакви други седалки тип корито с roll cage ния. Те са някакво типа, имаме червени колани, имаме бели колани. Добре, те изглеждат добре, но мисля да оставя фабричните, защото те са доста по-различни от
това, което намираме на останалите коли в играта и изключително много наподобяват седалките на E30 M3. Другото нещо, което може да променим са ауспусите. И нека ни какви ауспуси имаме тук. Имаме хромирани ауспуси, имаме титаниеви ауспуси, които между другото не изглеждат зле. Тук имаме карбонови. Това изглежда най-смежда другото. И имаме алуминиеви. Окей, от всички тези избори мисля да си спра на карбоновите, тъй като те са черни и изглеждат красавно. Следващото нещо, което може да сложим е бомба. И не, няма да слагаме бомба. Имаме калници, които може да бъдат два типа в вторичен цвят. Карбонови. Това между другото е интересно, ако някой иска да направи някакъв дрифт билд, може да ползва тези части в картон. Така е, пардон, карбон. И тук имаме стикер бомбня, която е адски грозна и не знам защо някой би сложил стикер бомбни на неговото E30. А тук имаме решетки. Нека ни какво има тук всъщност. Имаме чистачки на фаровете. Това е яко, само че това е характерно за M5-цата, така че не мисля да го слагам на тази кола. Изглежда яко все пак. Имаме тейпнати фарове. Добре, това вече е наистина legit опция. Вече съм ви разказал откъде идва легендата за тексто върху фаровете. А за тези от вас, които не са я чували, в случай на инцидент на пистата, това тексто би трябвало да сдържи самите стъкла от това да не се разпилеят по самата писта. И да има спуканейшън, гумейшън. Тук естествено отново имаме допълнителни халогени и имаме допълнителни халогени с тексто върху фаровете. Мисля да спра на тази опция тук. Смятам, че изглежда добре. И да ми какви варианти имаме за капаците. Та това е нашият фабричен изчистен капак. Изглежда добре. Тук имаме капак във вторичен цвят. Имаме карбонов капак, стикер бомня и някакви допълнителни вентилации между другото, които не изглеждат зле. Тук имаме някакви допълнителни капаци, които в момента не зареждат. Това би трябвало да е карбонов, да. Тук имаме някаква издутина, която не виждам смисъл от нея. Не ми харесва как изглежда. Тук имаме тази издутина с някакви допълнителни вентилации, естествено вторичен цвят, карбон. И ето това вече е хубава опция. Тук имаме нормални вентилации на капака, които мисля да използвам. Имаме ги в карбон, всички там глезотийки, но смятам да използвам ето този STD капак. Смятам, че изглежда добре. И следващото нещо, което може да променим е бибитката. Нека видим дали имаме някакви коледни бибитки между другото. О да, имаме. Нека сложим ето тази Луп 2. Това е брутално между другото. Представете ли си колко ще е яко, ако се съберат 3 коли с тези 3 бибитки и свирят последователно. Това ще е next level. Другото нещо, което може да променим са фаровете, може да ги направим ксенонови, но не виждам смисъла, това е класическа кола, защо трябва да загрузяваме с гадни ксенони. Имаме ливари между другото, това е интересно. Нека видим какви ливарите имаме, тук имаме стикери, това е някакъв ръст бъкет, което между другото е яко, ако искате да си направите някаква такава кола, яко е, че имаме подобна опция. Това е класически дизайн от ерата на DTM състезанията, тук имаме нещо подобно отново. Това е як дизайн. Вау, с тази акулска остатък, да, това наистина е як дизайн. Тук имаме някакво друго ливари и още 1000 ливарите. О, това между другото е класически дизайн от DTM колата на BMW M3 E30. Сигурен съм, че това се опитвали да пресъздадат девелоперите, но мисля да оставя тази кола без ливари и да направим някаква брутална боя. Следващото нещо, което може да променим са табелите. Нека сложим СКМ за табелка и да пребоиди саме тази кола. Искам да използвам нещо малко по-тъмно, като например това. Това ми грабна окото още от първи момент. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Между другото, това наподобява един класически цвят на BMW, Techno Violet. И да, нека го сложим просто. Изглежда брутално, изглежда мега-мега сцепеното. Имаме вторичен цвят, което би трябвало да са тези лайсни. О, да. И променя цвета на тексто. Не, това не ми харесва. Нека ги оставим черни, както са. Но освен това имаме и Trim Color, което би трябвало да е цвета на интериора. И нека видим какво може да направим тук. Brushed Silver. Това ми харесва между другото, Brushed Silver. Това е класическото сиво, което може да намерите в интериора на много от старите BMW-та. И да, нека го използваме. Изглежда яко. Може да сложим и крил емблемата, но не мисля да правя това. И следващото нещо, което имаме са опции за покрива. Тук имаме такъв Sunstrip, който изглежда яко. Тук имаме Vortex Generator, които също не са лоши.
имаме антена, имаме допълнителни светлини. Между другото, другото нещо, което може да се направи от тази кола е някакъв рали билд с супер много фарове и всичко. Тук даже може да сложим някакъв roof rack с чанти, ски и каквото искате общо взето. Но нека видим следващата опция и... Това е брутално. Това са лувари от 80-те. И между другото, много хора ги бъркат с аеродинамичен елемент, но не. По-скоро, те са за задното стъкло, тъй като почти никой седан по това време е нямал чистачка на задното стъкло, се слагали тези лувари, за да не се цяпа задното стъкло. Но смятам, че те изглеждат брутално на всяка една кола, особено по-рабатите коли от 80-те. Естествено имат аеродинамичен ефект, но той не е главното нещо при тях. Да нека си ги сложим, примерно, в основния цвят, който е това Techno Violet лилаво. Следващата ни опция са праговете. Нека видим какви прагове имаме тук. Имаме фабрични, карбонови, които между другото, карбоновите прагове не изглеждат зле, и стикер бумни. Не мисля да ги променям за сега. И най-важната част от всяка една кола, пейките. Нека видим какви пейки имаме тук, бе, майка. Добре, тук имаме някакъв нормален спойлер. Не много голяма пейка, достатъчно голяма пейка, за да седнем поне 3 човека. И нека видим каква е следващата опция. О, една идея по-голяма пейка. Тук може да седнат, примерно, не знам, 4 човека. Малко ще имаме тясно, но 4 човека. Тук имаме класически спойлер, който е от еваколата и изглежда брутално в всяка една конфигурация. Но смятам да използвам мейн цвета. Но няма да спрем до тук. Трябва да разгледаме всички пейки. Това тук вече е масичка. Тук хората ядат. Тук хората не сядат, тук хората ядат. Но съм сигурен, че ще има още по-големи пейки. Ле-ле-ле-ле, вижте какво се случва тук. Ле-ле-ле-ле-ле-ле, какво е това нещо? Това е по-голямо от цялата ни кола. Но от всички тези спойлери, ето този тук ми е фаворитът. Затова нека го сложим ето така, елегантно. И следващото нещо, което ще направим, е да снижим колата. Няма да я свалям напълно, тъй като имам план да снижим предницата и задница да остане най-да по-високо от предницата. Но вижте колко много прилича това на BMW E30. Просто приликата е огромна. Естествено, тук имаме джанти, нека ги променим. Примерно ще спрем на тюнер опциите, да видим какво има тук. Имаме тези, които изглеждат добре. Тук имаме някакви мултиспокове, тип мрежа и всякакви такива джанти. Но след дълго ровене мисля, че най-после се спрях на джантите, които отиват на тази кола. Затова ще дойдем тук на Lowrider и става въпрос за ето тези джанти тук. Те супер много наподобяват DTM джантите, които са били използвани на колите, включително и на M5-цата, която излиза след тази кола, E34 M5. Та целта на тези джанти е да завихрят въздуха и да охлаждат спирачките. Затова нека ги сложим. Изглеждат добре на подобен тип коли. Но другото нещо, което искам да им направя, е да им променя цвета. Веднъж няма да ги правим черни, а ще ги направим бели. Смятам, че по този начин те се откоряват една идея повече и изглеждат мега найс. Нека видим какъв дизайн имат тези гуми между другото. О, не. Това е прекалено между другото. Въпреки, че не изглеждат кой знае колко зле, смятам, че е прекалено. Но пък може да кажем, че това тук е сняг, който е по самите гуми, не знам. Нека пропуснем тази опция за сега. Няма да слагаме bulletproof гуми, тъй като по този начин няма да може да снижим колата, а това не е нещо, което искаме. Но другата важна опция е затъмнението на стъклото, така че нека ги затъмним, примерно, ето така. Да, смятам, че така изглеждат добре. И не съм сигурен за интериора. Мисля, че то е прекалено светъл. Може го направим, примерно, една идея по-тъмен, примерно, нещо от сорта... Не, нека го оставим както е. Смятам, че изглежда добре. И с това мисля, че покрихме абсолютно всички визуални подобрения по тази кола и сега е време да я напомпаме на макс, да излезем и да я подрифтим. Та първо ще започнем с двигателя. И това между другото е доста бърза кола в фабричен вид, така че ако нямате пари в GTA за апгрейди, може да си я купите и да се карате така. Ще апгрейдим спирачките. 35 000. Ле-ле-ле-ле. Тук ще се разоря просто. Усещате ли? Да, следващото нещо, което ще направим е да сложим турбо. И нещо, което искам да проверя после е дали се променя нещо под капака, тъй като когато сложим турбо на някои коли, се появяват турбинки под капака. Всичко става легит. И ще сложим състезателна трансмисия. Леле, малко, то нам е с 10 000 долара. Това не е никак добре. Ама абсолютно никак добре. И мисля, че е време да се махаме от това ужасно място, което ни кара да похарчим абсолютно всичките си пари.
Вижте тази красавица. Вижте самия цвят. Това е наистина една брутална кола. И чуйте звука. Това между другото звучи доста добре тази кола. И вали сняг. Всичко е много красиво в тази игра. И не знам дали забелязахте, когато дрифтим в снега, имаме сняг по калниците. Сега ми се чуди да е време да цъкнем тук на вихъл и да отворим абсолютно всички врати. Но видим дали имаме турбинки, не имаме ITB-та. И впрочем е тези неща тук. Но нещо, което искам да направя сега е да снижа малко тази кола. С целта ще дойдем тук така, ще приклекнем камазно и нека се опитаме да снижим тази кола. Ето тази страна е снижена. Сега ще дойдем тук. И както виждате, целта е да стреляме центъра на самото колело и виждате как самата кола се снижи. И по този начин задницата ни е една идея по-вдигната и всичко е една идея по-красавно. Леле, това е един звяр, може би любимата ми кола в GTA до сега. Знам, че не е най-бързото нещо и не е по вкуса на всеки, но просто изглежда перфектно. Не случайно към днешна дата тези E30M3 струва цяло състояние. Но понеже това е GTA и тук просто не си пазим колите, нека да ударим някакво дрифтиране онлайн и така. О, вижте колко лесно дрифти това нещо, особено с този глич. Винаги когато си свалите предницата съм забелязал, че колата започва да дрифти много по-лесно. Оп! Добре, тук се замотахме, тук стана штоинг. Тази кола дрифти толкова лесно и опа, пазим бордюра. Пазим бордюра, защото ще откиня някой носач. Е така силно положение. Това тук между другото е някакво интересно място. Не спомням да съм бил тук. Нека слезам надолу и да видим какво се случва тук, бе, майк. Ха, някаква... О! За малко да си ударим колата. Спирачките не съществуват тук. Когато завали сняг в GTA, спирачките просто престават да съществуват. Какво е това? Златна туалетна. Това тук е златна туалетна. О, не мога. Демет, златна туалетна. Вау, Rockstar. Но, в момента ще направим нещо изключително важно. Ще откинем ето този кактус тук. Нека тръгнем и ще направим така. Бум! Откинаме кактуса. Буквално го изпарихме. Какво става тук? Каква е тая тълпа? Ле-ле-ле! Абе, не ви ли е студено, бе? Вижте ги, тя са по къс ръкав. Майко! Ще станат набързо на настинали крави. Но, тази кола е брутална и нека и дадем малко енчелада и така. Имаме пламъци, имаме всичко, от което имаме нужда в играта. И, внимай с тази еросмица, майка. Че ти огънем калника. Не! Ударихме знака. Направо откинахме знака и си откинахме боята. Красивата ни боя. Нека тръгнем насам. Да, това нещо определено е бързо. Какво правиш, бе? О, не. Айде, тук стана штоинг. Обаче, то тук ще го получи се. Просто съжалявам някак. Леле, точно до полицията ни трябваше да го направя това нещо. Добре, той беше невинна жертва. Какво случва тук, бе, майка? Какви са те? Полицейшени. Ооо, направи 15 кратно задно салто, е така, както се трябва. Това полицейшен ли са тук между другото? О, не, това са военни, май. Леле. Взривихме 3 коли едновременно. Така разни неща хвърчат. Мисля, че е време да напущим. О, не, всъщност. Всъщност ние влязохме тук в Боливуд. Такива някакви стълби, на които никога не съм се катерил. Нека скачим и да снайпираме някой хеликоптерня, която ще дойде за нас, нали? Аха, ето я хеликоптернята. Аха, и сега ще си получиш една бомбия и така. Оп, за малко. Оп. Гърми. Това между другото мога да правя цял ден. Да откинем хеликоптеря в тази игра. Това е много яко място между другото. Ле. Тук ще се случат някакви щонговици. Вижте колко полиция има долу. Какво става, бе? Що не може да сметна бомбата? What? Добре, само толкова ли гърми това нещо? Сериозно? Окей, успяхме да взривим нещо. Уф,
колко полиция има тук. Направо не ми се верва. Тук ни трябва нещо малко по-мощно. Нека намятаме гранатните и така силно положение. Оп! Оп! Точно така. Ще се пази от моите гранатни майка. И хеликоптер ли чувам отново? Не си хеликоптерите. Ето го. Че те откидам. Айде. О, някой ни стреля, някой ни стреля. Откъде ни стреля? Откъде ни стреля тук? Кво се случи тук, бе? Добре, някой ни снайперира просто. Трябва да се примерим с този факт и да не се закачаме повече с полицията. Моля ви, само не ми взимайте колата. Коледа е все пак. В GTA. О да, не ми взеха колата. Ще откинем тази телефонната кабинка. Леле, от какво е направена тя, бе, човек? От какво е направена тази телефонна кабинка? Само я кривнахме съвсем лекичко. Може би ще трябва да я ударим малко по-силно, със силно положение. Нека го направим сега това нещо просто. Няма как. Поставил съм си го като цел. Трябва да откинем телефонната кабинка и тук. Я! Добре. Откинахме си и капака. Нещо друго, което искам да проверя между другото в играта, което всъщност не съм проверил, е дали водата е замръзнала. Това ще дойдем насам към Кея, който е в напълно обратната посока. И ще видим какво се случва на плажа. Никакво сцепление, просто е така нулево сцепление имаме в тази игра в момента. Добре, засилили сме се тук с 250 км в час и сега искам да откина първото нещо, което е на пътя ми и то е този хот-доги станд. Даже откинахме два броя хот-доги стандове. Оп, не може да изкачим бордюрнята. Но тук между другото чувам, че има гангстериманите, затова нека се паркираме тук и да им кажем весела Коледа. С ето това нещо тук. Се тая въртяща се елхичка. И сега ще метнем тук като крава. Оу! Добре, приплеснахме се със силно положение. И да видим къде са тези гадове. Къде сте, ме изроди? Оп, той идва. Яааа! Бу! Леле, колко са много, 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 много са. Трябва да се оттегля малко. Не ги виждам къде са, това е проблема. Добре, що ми виждам така? Ще ви видя и така хубаво. Бум! Този гуф чесахме така с експлозивното снайперионе. И чакай малко. Защо изведнъж изчезнаха? Оплачиха ли се? Оплачихте ли се? Добре, мисля, че ги преплеснахме. Тук някой си оставил еросмичката е така елегантно. Ха! Ти да видиш. Това място тук между другото е супер красиво, особено с снега и всички тези светлини в момента. Какво правиш ти тук, бе? Абе, защо? Какви са тези хора? Какви сте вие, бе? Как може да си покъси панталони в тениска? Сега ще стоплим малко. Стоплим и тебе. Е така. Ех, майко. Навънка бъде червенска, мазен сняг и тези ми тениска. Изроди. Не искам полиция, прибирам се в къщи. Оп! Леле, много елегантни дрифтове стават с това нещо, много ме кейф. Този Убермахт. Убермахт. Оп! Тук закачихме малко в тази кулица. Но бягам от полицията, бе, какво? Леле. Нямаме грам сцепление, не може да откинем направо. Не можем да заходим. В момента нямаме предност, такво тук ни влизат снежинки. Петля и лампи в очите. Най-вече 5 лева и лампи. Добре, назад, така. Идват полиции, много полиции, моля ти се, тръгни. Леле, в момента въртим гуми, не може да откинем. Добре, назад, не. О, разминахме се на косъм с тази патрулка, която беше отляво. И ура, вече ни гонят, което значи само едно. О, даже получихме $2000. За добро държание. Добре, аз мисля, че не се държим много, много добре, но дядо Колена ни даде $2000 и така. Леле! Не очаквай да скочим толкова много. Направо откритихме лампята. Със силно положение. Но
Това нещо как може да скача толкова много? Искам да си вляза в гаража, може ли? Оп, магически така се обърнахме наобратно и си влизаме в гаражнята. Как си трябва. Но дами и господа, мисля това да бъде всичко за днешният епизод на GTA 5. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, приплеснете лайк бутона, ако все още не сте го направили. Абонирайте се, цъкнете камбанката. Ще съм вятски благодарен, ако направите тези неща. И с вас ще си на следващия път за още скамази. Чао, чао!